Здравейте, приятели! После се върнем тук за предизвикателството, нали? На другия и там има такова. И там ли има такова? Добре. Знаеш какво иска да се върнем? Моля? Знаеш какво иска да се върнем? Да? Добре. Здравейте, приятели! Сега сме с моята най-добра приятелка Мария. Това ми е първия клип. И тук не си мисля, че копирам Емил, просто искам да си създавам спомени. Така, Мария, кажи здравей на моите приятели, Здравейте! фенове или които са там. Здравейте! Дори да имам врагове. Ох, всеки има, блъскаме се като пияници. Да, виждаме и другия парк. Така, има доста интересни неща. Ау, Да. ау. Има също, че някой хърши да се лепи на тази трева. Така, тук има възрастни хора, макар и. Как става, нали? Да. Така, днеска се позабавляваме малко ние двете, тъй като скоро се разделиме. И нека започнем. Мария, имам чувството, че говоря с името на Емил Годаров. Кифлите. Кифлите. Да. Най-типичното за кифлите е Фейсбук. Дъкпес. Това ще кажа да скачим на тази люлка. Моля? Тази ли там? Да? Точно тази. Мисля, че е малко странна. Ама... Давай. Малко е детско. Сядай. Не. Да, много ми е интересно как ще... Имам чувство, че ще... Сега ще ни убие! Кръка ми! Това шахмат ли? Ага. Да слезем да видим какво се прави на него. Моля? Какво се прави на него? Аз не знам как да... Искам да сляза. Чакай. Не. В момента знаеш ли какво снимаш? Не. В момента снимам пейката. Или каквото... Или как се играе сама? Просто ставай. Добре. Така, както миналия клип, който сте провали, покажа спиралата. Раз. Не. Ничего, ще хванах цигара. Знаеш ли, че тук ще щях да се пребия? Да, забелязах. И те забелязах. Нали? Нали забелязахте? Така. Ето ме. Заповядай, Розата. Мерси. И сега мислиме как изглеждам днес. Супер! Черно и червено. Обичайният ми стил. И слънцето грее. Единият цвят е мой. Само черно. Само черно, да. Много интересно да се облекли днеска само черно. Само е тъсно с червено. Ладно, гърнен. Ти си първа. Добре. Макар че това е детско, както казах, много детско. Чакай. Изглежда бавно, ама е доста плашещо. Да, знам. Аз им казвам на тях. Алекс, по математика ще влезем, нали? Да ни се кара госпожата? Или не? Не. Вау. И те могли са много нахални навънка. Не се сега само играем на игри. Да, Все пак на 13 завършваме. свърших. Моля те, обаче чакай да се загаша. Доста съм зашаматена. Не ли зашаметена? На 4 ракейки съм. Забавна е си с приятел. Наистина е забавно да си с приятел. И то много. Чакай само. Да те залюлея? То само се залюле. Чакай. Дръж ми розата. Не. Чакай, бегай.
Давай, Алекс, само ти. И започваме вече. Вече трудно се бъде. Добре, вече. Тук що имах чувството, че ще повърна. И нямаше да повърна храна, Джанки. Наистина. Гнусно е. Не. Хайде на другата страна. Това е още по-гадно, още по-гадно. Сега се снимай малко тебе. Докато спра това. Алекс каза да се снимам докато спре. Погледнете я как се напива. Без камера. Извинявам се за това. А сега се кача, за това малко нещо. Не ми как се качи. Какво да направя на това нещо? Качвай се. Запалце по запалце. Махай се! Доста забавно да се гаври с приятел. Да. И сега ако се спуснеш, ще се скъсвам за хиля сигурно. Ако знаете колко е неприятно да се чувстваш дете. Ти си дете. Тинейджър. Айде. Ама тинейджърите пак са деца. Аз Да. съм цялото време. Вече си жена. Женена съм за... и аз не знам. Гледате в момента Алекс как скача. Като... не знам какво. Много мило. Вече се съблича. И както и да е. Иска да се самоубие. И аз скоро ще те тресна. Да, и аз съм с тебе спокойно. Вчера Буби днес ми страдаха с баскетболна топка. Не го прави и ти. Добре. Доста... Не. Ау! Я пак. Не е забавно. Напротив, Защото ти го правиш на мен. Не е забавно. Ако аз го направя на теб начин. хайде, ти скачаш на мен, аз скачам на черните на един крак. И 1, 2, 3. Правим всичко, за да съборим другия. Аз не мога, тук ме боли. Аз не мога, защото не съм много добра в спорта. Ела да видим тези джанки, стават ли за нещо? Така, Не, Чакай. за разлика от Емил, ние снимаме навън. Снимаме. Да, идеалният ми български. Снимаме. И той е доста добър. Гледайте клиповете му. Аха. Ще пробваш? Ще пробваме на Джанка. Слъв. Ей, не е честно. О-о. Бягай. Мръсница. Добре, неприятелска е то най-добра. Мръсница. Без кавички. Всъщност с кавички. Нали? Ела, моля се. Малко на сянка. Знаеш ли в момента как ми се спи? А ти сериозно ли? Да. Напълно сериозно. Здравейте. Още е рано да казвам лека нощ, нали? Ами да видим. Поне сега е 4:20 и 3. Сериозно. Замина. Олеле, той свърши даже. Дъквай. И се връщаме само към цифрите. Да. Фейсбук. Така, това че ще е малко по-дълго. Да. Защото, както казах, не искам да се пукаме или нещо подобно. А само Доказателство за най-добри приятелки. да споделим моменти. Да. Другата година няма да сме заедно за това. И
в коментарите може да добавите случки с вашите най-добри приятели и да лайквате и да... Не знам как е да даваш надолу просто. Как беше? Не си спомням. И да не харесвате! Да. Да. Мисля, че ме потъчи. Но сега ще прекараме малко време. Да, насаме. Давай съвет, това прозвуча малко неправилно. Бай-бай. Не, бай-бай. Още снимане. Добре. Поне 15 минути. 16. Емила снимала някак към 30. 30. По пътя дали да снимаме? Ами, ще тръгваме ли? Да. Хайде. О, да, бя. Може ли само да извадиш, да ми извадиш тетрадките? Да? Даже ако искате, сега ще ви покажа. Вижте какво приятелство имаме. Погледнете. Аз си нося тетрадките. Може да видите някои мои рисунки. Които са много хубави. Това са моите. Не. Аз си ги снимам. Така, това не е най-хубавата ми, имам и по-хубави. Като тази. Чакайте на. Тази. Даже тук имам подпис. Ето ви. Тук имам подпис. Аз съм повече от планета, лежите по името. Но някъде последните ми бяха най-хубави. Този череп ме кефи най-много. Мама, не си видял всичките ми рисунки, а? Аз принципно не обичам да се хваля. Питайте Мария. Моля? Кажи им, че не обичам да се хваля. Не, изобщо. Това са кора. На всички ме познават на името на ръка, на много човек, който ми е писначина. Тя е пребита. Просто се е била. Какво момичето намира сега? Добре. Да, това ни трябваше много часовете, така че... Който не влязохме. Не влязохме! Само на технология и математика. Не само игра на игри, така че... Моето любимо цвете е нарисувала Алекс. Добре, това беше от нас. И чао. Чао. До следващия път. И...